Здравейте всички, аз съм с Кайман БГ, а това е 13 епизод от поредицата ми на играта Trader Life Simulator Окей, uh, okay, аз съм чист, не ми се пикае, само ми се яде, затова не мога да тичам uh, Дайте да към магазина, защото ще ми трябват пари, за да ям uh, Някой от вас, доста от вас като цяло, в коментарите ми бяха написали uh, да изчакам Примерно два дена АФК за да съберат пари и тогава ще мога да си купа... Uh, а, uh, някакви работи са не прямо където искам да си купа и така нататък. Uh, но това няма да помогне поради простата причина, че uh, аз трябва да купувам стока, за да я продавам и да изкарвам пари. Ако просто кампа АФК ще е проблем, а в момента нещата почнаха да тръгват, то даже някой беше забелязал, че рейтинга на магазина ми е там горе звездичката. Uh, се е повишила много, това е защото всичко, което се оплакват хората, че го няма, аз го купувам. И вече го има. Окей, okay, има картофи, ще е хубаво да купим картофи, защото се оплакват хората, че няма картофи понякога. Uh, портокалите са на окейска цена. Може да вземем с плодове и зеленчуци в момента. Той епизод. Ето, портокали няма. Съответно, ще купим портокали, защото са на хубава цена. Uh, ето, видим как ще справим с парите. Поне имам 100 долара за такова. За... А, кредита и заплатите. Едно такова е 150. Един шелф. Така че мога да вземем. А, дай. Няма аудуил. Много странно това, кога са е изкупил те. Много дълго време ми седяха две-три бройки останали от това. Окей, okay, взехме 72 долара. Mm -hmm. Шоколадовите млека му ми свършат скоро. Яйца имам бате за цял живот. Тук се отваря място. Окей, okay. uh, в склада какво имам? Дай ми всичките пари. Е, сега ще трябва да харча 60 долара за а, храна. Няма Milk Chocolate. What? Къде? дали Hand Wash? Мисля, че Hand Wash ми свърши. А не, има още. Скоро ще е хубаво да купим мляко, защото аз млякото съм го купувал преди много-много време. Ммм. Макар, че има още 3 кутии тук. 5. Окей, okay, добре сме, добре сме. Портокаловия сок мега много се купува. Паста забивам, хандуо ще имам, спагети, нудали, окей. Дай парите. 34. Ще да ям сега. Само за да мога да таковам за да мога да тичам и да не ми излиза това жълтото отгоре. И с останалите пари му да портокали. Така, те ще ми останат 90 долара. Май дори картофи ще му да вземам, не съм сигурен. Ке ги продавам на 22 долара. Пичага, давай една пица. Добре да не са 90 Така, супер Вече мога да си тичам Обръщай Обръщай назад М -м -м. Поне помна от какво се оплакват, че нямаш от прекалено малко неща Uh, млечен шоколад, това жълто, жълтото, айскрим бъкет, окей. Упс. Така. Първи в магазина за месо. Спикър uh, си на добра цена, калкулаторите пак са на яка цена, ама не са на толкова яка колкото преди. Бате, такива неща, таблети, като почнем да продаваме това, толкова пари ще се правят, гледайте. Хиляда ще правим от един таблет. Сега обаче сме тук по друга причина. И тя е портокали. Аз мога верно и картофи да взема. Ще вземем портокали, защото това искат, картофите ще ги оставим за после. Нещо друго има ли ефтинко тука? Мога взема Банани. Не, аз имам банани, аз имам мега много банани. Не, аз харча парите за глупости, за да мога да купуваме нещата, от които имаме нужда. Давай, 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 давай. И Готово. Зак. Ей, портокалите. И Ей тук имаме малко местенце. Да с банани имам супер, но евентуално ябълки мога взема. Бате стига се оплаквайте от портокалите. Ако не бях говорил глупости между другото тук. За ябълки, банани и така нататък. Директно бях нахакал портокали, то ще ще си купи портокали. Така. Готова. Айде. Ти си портокали, брат! Окей. Okay. Ти имаме към магазина. Що, пич, падна от тавана? То, пич, падна от небето, брат. Хайде. Ммм, mm, да видим какво ще мога да купа. Трябват ми 800 долара за хладилник. Е, това е следващия кредит, като го изтегля просто. А, я погледнем колата, как е, защото да нямам пак проблеми с колата. А, не, окей сме, окей сме. За сега. Така, ето, ми трябва то е на хай прайс. Еми, жив и здрав да си брат. Някъде да го взема. Това също е на хай прайс. Милк шоколад е на. Окей, okay, иска цена, не бих казал. Принципно не купувам, като е в такова положение, ама искат хората, Какво ги правя? Чипса е на яка цена. Mm -mm. Белината. Свърши ли ми? не знам. Не знам. Ще вземем сос. Да има сос. Мисля, че са бяха оплаквали преди няколко дена, че няма сос. Млякото е на висока цена. Ще го мислим друг път. А, това е на окейска цена. Малкото шоколадово мляко. Ще взема. Аз мисля, че имам. Обаче никога не прече да взема още един кашон. Това е нещо, дето да да се купува много. Макар, че голямото шоколадово мляко се купува повече. И принципно, ако трябва да избираш, купуваш голямо шоколадово мляко, много повече се търси. Голямо шоколадово, а малко нормално мляко. Това е по оптималния вариант, В смисъл да, да, да се купува повече. Ммм. Давай. Завой, завой, завой. Е, тук ще паркирам. Мен не ми трябва количката в момента, аз имам само три кашона. А... Его Милк Чоклет. Да нахакаме колкото мога е тука. Тук шо не мога, бе? А. Ето, виждате ли, че беше важно да почнем с шоколада. Така. Остана ли, мога да го... Да го набутам някъде. Ето, колко останаха? Четири. Ето, тук е така ще ги... Штракна. Цак. Цак. Окей. Чоклет милк. А не, аз малко нямам. Ей, добре, че съм взел... А не, има е там отзад. Три шенца. Няма значение. Няма чай. А ти от ли си имаме розов чай, то е по-хубав. Скапа Няма убил чай. Имам по-хубавия чай. Така. Готово. Сега да оставим само и сосчетата. Ей, тук ще ги набутаме до кетчупа. Само, че това кафе кофи стиксовете ще ги дигна и там да ми отворят тук място. Това фъри ли е, братле? Фъри сос! Сос от фърита, брат. Това е нормално. Така. Цак. Цак. И го е последното. Добре, ста. 240 долара ли, брат? 240 долара. Дайте да видим за чай. Чая дали е на промоция. Мои едни картофи да вземем На връщане. Шампуана го купих преди много време. Не знам дали имам все още. Аз си да няма, ако е на хубава цена. Мога да взема да запълна в склада. Давай, давай, давай. Тия завои ги взимам къд вин дизел братле! После, шо ми се чупи колата? Така... Чай, чай, чай! Добре, чая е на висока цена. Кофи смо да вземем, ама няма особен смисъл. Mm. Дай ми захар. що да не? Mm. Искаше ми се да взема едно от тия двете за склада, ама няма да е в момента. Взема един кашон чипс R и си тръгваме. Давам си парите за глупости. Вижте, бе, не се оплакна. Над 50% ни е рейтинга! Рейтинга ми е над 50% -а. вече, буквално вече мога си купа техника, ако искам. Не трябваше да ги купувам тия глупости, бра, трябваше да си взема някаква техника. Ей сега, с останалите кинти. Те сега са трупат в магазина парички. С останалите парички мора да купим. Ей, не погледнах шампуана. Мама му стара, не погледнах шампуана. Колко струва. Ще го видим от, от магазина. И ако има смисъл, ще купим. Дай ми картофи. Така. Давай, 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 давай. Няма суха кучка храна, брат. Нали има някаква кучка храна? Се оплакваше. Аде кучето кво ти има. Кво сега ще го остави гладно ли? Шанаджи, брат. Абсолютни шанаджи. Така. Едно, две, три, четири, пет. Супер. Може да наредим картофите на две редички просто и ще имам място тук. Така. Готово. Пари. 164. С малко зор. Ще хванем още малко. А е Аз такъв чипс нямам тука И ми супер, че съм взел, братле. Аз си мислех, че имам. Мислех, че е за склада. Така. Скоро обаче трябва да купуваме мляко. Другия е епизод, евентуално. Евентуално. Така. Готово. Чипса ми останавате. Да наредим чипс можем да идем да вземем техника. Толкова с кефа. Е тук е идеално място за чипс. Ай, е то тако бив брод ще ми трябва и за тука, не само за склада. Чика, не още, ама следващия епизод ще трябва да вземем бив със сигурност. Така. Е по този начин. Така. готово. Чипсът е нареден, няма от какво се притеснявам. 104 долара. Бързо! Да едем да вземем някаква техника. Нещо просто. Ей, няма да мога да взема нов рафт, обаче. Ма няма значение, ве, няма значение. Важното е техника да има. Окей, okay, принтери не мога купа. Спикари мога. Такива телефони мога. Калкулатор мога. Лад, конзолата е на много добра цена. PlayStation а не. Ще вземем конзола, брат. Лаптопи. Има още хляб да изям докато стана да стигна до лаптопите. И искаше ми сега примерно и още нещо да му... Ма няма значение, братле, това по принцип се продава на 500. Аз ще го продавам... Аз го взех за 390, брат. И примерно ако мога да го продам после на хората на 600, това ще е много добре. Бързо, и ще го оставим на каста да се вижда, да влиза някой и си цигари. А, между другото, искаш ли е Xbox? Ето го. Братленци, искаш ли ексбокс? Xbox? Искаш ли е Xbox? Ето така седи тук. Дайте да дадеш да дизейбълнем худа. Ето така седи си. Пича продавача. Ека, братленце, искаше, искаше Xbox да си купиш, е, така, брат, искаше, искаше xbox да вземеш. Не. Само, че не виждам колко купуват, така че, трябва, худа е важен. Худа е важен. В този епизод направихме бати прогреса. Сега в момента, принципно, може да си купа още нещо. Ама, по-добре да, да взема парите да и да внеса 100 долара в банката, защото ще ми спрати тока скоро, евентуално следващия епизод ще ми спрати тока и за тогава ще ми трябва 150 в картата за си репей на кредита в момента ще ми трябва 900 долара, което няма как да стане гейминг конзол сега Шампу. Поглеждам към а, notification на такова да видя дали няма случайно да се взели конзолата. Шампу. Ето шампулото е надценено. Не ми трябва. Така. Супер сме бати, супер сме, разрастваме се. Мога почнем да редим и в колони рафтовете, а не е така само по стените. Макар че може да си ги оставим по стените, пък по средата слой маси. Ще вида, в момента нямам пари за нищо така или иначе. Няма Animal Treat um, Да, белината ми е свършила. Ще е хубаво да взема белина. Защото се оплаче сега някой, че няма белина. Окей, okay. затворихме. Затварям вратата. Чете мина се изпикая. Е. Еде. Ако нещо между другото остана без пари, мога продавам тук вратата, стената, тя работи. Окей. Okay. Всичко е найс. Nice. Запазваме си 70 долара, защото по-добре утре да ги използваме на, на другия ден просто да, да си купим нещо по-голямо, по-хубаво. Яра е я, още някой друг е Xbox. Но скефа! Но скеф, че вече имаме толкова висок рейтинг. Прав беше човек където ми го беше написал в коментарите, че съвсем скоро ще мина 50%. Ето че тоя епизод върше. Ние почти нямахме оплаквания. Почти нямаше оплаквания тоя епизод, защото хванах му с пъти точно как са цъка играта, че трябва да купуваш каквото искат хората. От каквото се оплакват, веднага след като са се оплакали, а, го купуваш. Така, затвори вратата е. Що не мога да затворя вратата баси. За първи път се опитвам акшели. За първи път се опитвам. Хора, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте, оставите палец нагоре да се абонирате за канала ми. Да харесате Facebook, се наистина мирам. в Instagram, двата линка са долу в описанието. Дънно за точка канала ми е Мерси. И бай-бай.